Божествена служба в църквата Света Марина отслужи отец Зоран Мамучевски по повод 144-та годишнина от освобождението от османското робство. За освободителните борби край Поликрай ще разказа професор Георги Георгиев. Хиляди хора са страдали от чужоземното робство и са очаквали да бъдат освободени. И действително този ден е дошъл на 24 юни стар стил или 6 юни по нов стил 1877 година. Празникът, който ние сега отбелязваме, е въведен през 1879 година от нашия пра-пра-дядо протоиерей Георги Маринов Полуганов. След неговата кончина, синът на протоиерей Никола Попиогиев е продължил да го чества като църковен празник и празник на селото до 9 септември 1944 година, след което той е изоставен, като са започнали гонения на църквата. Той е възстановен по идея на нашата майка Трифонка Поп Никола преди 4 години във връзка с 140 годишната от освобождението на България и на Поликраище от османско робство. Ние се стремим от миналата година на общото събрание на нашето население, поговорихме за един от официалните празници на нашето село и се стараем той да влезе в съзнанието на всички, да знаят какъв велик ден е това в нашата история, в българската история. Войските, които са ни освободили, са посрещнати от нашия пра-пра-дядо, свещеник Георги Маринов Полуганов, начало на цялото население на Поликраище, в местността Брунските могили, на около 6-7 км северно от Поликраище, над моста на река Росица. Това са Донската казашка бригада под командването на генерал-майор Григорий Фьодорович Чернозубов, 21-и Донски казашки полк под командването на генерал-майор Николай Васильевич Корнаков и 26-и Донски казашки полк под командването на генерал-лейтенант Даниил Васильевич Краснов.